Здравейте! От името на Зента и Латко каним всички приятели, роднини и колеги на сюнет сватбата на Себа. Кръстници Себа и Даниела, заповядайте на 10 юли 2026 година в град Бургас. Оркестър Давидов ще бъде там. Елате да се направим едно яко парти. Здравейте, уважаеми приятели, от мен, водещият роботът на народа. С огромно удоволствие искам да ви съобщя, че на 10 юли 2026 година ще се състои сюнет сватбата на малкият принц Себа. От името на неговите родители, нашите прекрасни сватбари Латко и Зента, искам да поканя всички техни приятели и роднини да бъдат с тях в град Айтос, ресторант Корона. Там, за вашето добро настроение, ще се погрижат оркестър Давидов, заедно с гост-звездата на вечерта Юнай Шен. Водещ на пишното тържество ще бъда аз, роботът на народа. Както казах, 10 юли 2026 година очаквам ви. Град Айтос, ресторант Корона. Давидов, продължаваме с нещо тежко, нещо яко, ютека Зорна!